Здравейте, потребители на VBOX Serum, аз съм Еска Диретосев и това е още едно новинарно клипче, но то ще бъде не Channel Date, ами информация за профила Ванна Vloggers. Така, да учинем в профила. Така, ето го. Сега. Да започнем, като кажа първото, че този първият влог стана бък и стана 8 секунди и поради този бък ще включа ново днес. Така, освен това, към нашите участници добавяме и един мой приятел, с който започнахме новата поредица. Ето го. Ето го, на 87. Посетете му профила, голям пич. Така, аз му правих той. Така. Ето тук има, има доста клипчета. Така. И да, посещайте му профила на този пич, защото и той ще участва. И да, днес по-късно към 10.30, 11, абе на обяд някъде, ще кача един клип. Ще кача един клип за Ванна Vloggers. Ще кача един клип за Ванна Vloggers, който ще е фриран и именно за това ще участвам на 87, защото е доста добър поведенец на футбол. И затова ето, тук почти имаме кул, още 5 черти. Така. Малко да се редактирам описанието. Тук следващия клип ще е фри. Аз пък. Извинете, че как флиран, имах фристайл на футбол. Така. Да. Тук ще си го редактирам. Омага, винаги става този шибан бък, който аз ги го внася. Така, оба. Посмършвам нещо. Така, Ох! Да, тук знаете, че има такъв бъг в сайта. Така. Ето. Оправихме всичко. Да. И... Да. Това ми се да бъде за информацията за профила ни. Аз бях Наско 98 участника. Елемент тук няма в почивка, Детрин той ще участва. И ще добавя равно 87 и така. И да, довиждане.